госпожа Цачева. И нея отдавна съм се наслушал за бащата на нацията. И тази нация много бащи, се вих. И много претенции за баща. Крайно време да имаме и една майка. И да се погрижи действително майчински за този народ. А не хора с его, което трудно въздържа. И които мислят, че сядайки в президентството, могат да свършат някаква работа с сила или с натиск. Не могат. Госпожа Цачева е два мандата председател на Народното събрание. От всичките неща, които избродих важни за президентството, тя разбира най-много. Като юрист, парламентарист, от години познаваш цялото законодателство, което е минало в България и което следва да мине. Сиреч, тя и сега изпълнява тази функция да работи с всички партии и съответно да дава своя глас за или против. Така че в това отношение аз не виждам кой е по-подготвен. Или по-точно, ако не я накарам да кара сега самолет, или този, който може да пилотира, защото разбрах, че ми е правил забележка, че не се кара, а се пилотира. Ние имаме българи, които пилотират най-големите Airbus и Боингове в момента и возят по 5-600 пътника на тях. И те са много по-подходящи, ако пилот търсиме, защото поне се грижат за хора. Отколкото с един самолет да рискуваш примерно квартал в София. Защото е техника. Рисков играч. Но тогава вече се чуваше, че може да е независим кандидат. И затова не го санкционирахме. А не е правилно да се рискува живота на хората. Така че в това отношение аз не виждам от кандидатите кой е по-подготвен. И да говори с Конституционния съд, а и като председател на Народното събрание, на ниво парламенти тя обиколила света и мисля, че без претенции от някого прекрасно е защитавала авторитета на България. Да, в военната област не е подготвена, затова ние предлагаме изпълнителната комисия. Водихме много разговори с благодаря на колегите и всички за и против сме ги премерили. Повярвайте ми, най-ми беше лесно с Фандъкова. Всички знаят, че гарантиран избор. Но дори и тя какво разбира от право? Какво разбира от закони или какво разбира от работа си с Конституционния съд? Тя разбира от София. Трябва ли да се подведеме само защото рейтинга е по-висок, да не пратиме по-подходящия човек там, а по-избираем? Да, преди 10 години, може би, така щяхме да постъпим. Но сега ние сме, за разлика от другите, отговорни. Та за вице-президент ни трябва човек, който хем да е от така гражданската квота, хем да бъде и добре подготвен в сферата на върховния главнокомандващ. И затова считаме изпълнителната комисия, че вице-адмирал Милушев това ме е пъдърно.
който командваше военноморските сили. Заместник начални щаб на армията. Има достатъчен поглед в тази сфера. Може много да помага. Но както много мъдри хора са казвали, генералите трябва и адмиралите да са на бойното поле, а политиците трябва да се занимават с политика. Затова се спряхме той да е вице-президент, кандидат за вице-президент от нашата партия.